Movies, рубриката на кино с приятели. Тук сме с Тео Чипилов, с The One and Only, Иван Стоичков и Аз имам един сега колега, дето му викам Морти. Много ми прилича на Морти, направо. Ще обсъждаме Рик и Морти. Това е. Четвърти сезон, тъй феновете тръпнат вече в очакване. Обещахме си, че нищо няма да спорваме. За новия, нищо. Смисъл... Само аниме момента с Тецу Такира. Това беше много як. Това беше много добро, да. И сега и на наци момента. Фашистки, да. Паралелния живот. Мога да обсъдим какво ще ни очакваме всъщност за целия сезон. Интересно ми е с този Evil Morty какво ще стане. То е пича, който контролираше Рик в Цитаделата. Може би това ми е най-такъв готиният таймлайн, дето винаги са проследяли. Обаче много често ми се струва, че даже хората му слагат твърде много значение на някои шегички, пък те са супер простовати в някои случаи, нали така? Абсолютно, значи най-голямо доказателство за това е трети сезон, като бяха върнани, т.е. Скланчи. Нали защото той се връща във времето да го... Да. И Макдоналдс решиха да го пуснат наистина този сос. Сечуан сос. Да, да, да. При което, нали, тогава някакви фенове, които са много умни, отидоха в 8 сутринта, изкупиха сос и крещяха We want sauce. То беше като епизод на Рик и Морти. Ужас, ужас, да. Така че... Ма те, да, в смисъл има доста токсик фенове на този сериал, защото, нали, те уж се опитват да направят някакъв сайенс, нали, някакъв доста научен, обаче... Всъщност, като се опиташ да... То си анимация, смисъл, ако разбереш една шега, не си открил квантовата теорема, нали? Смисъл, то е абсолютно реал са нещата. Мен много ми кефи, като кажеш нещо смешно, да си има диета ти случва и някой идва и ти казва, това е смешно, защото... Ей, не се бях сетил. Благодаря за референцията, наистина. Поне в последния, обаче има толкова много референции, направо. Даже повече, отколкото аз можех да поема наистина. Ми аз всеки път откривам нови и нови неща, защото те толкова бързо говорят всички и той има примерно по 6 смешки на минута. Смисъл, ти хващаш 2-3, докато осмислиш. Но сега, това, че използват, нали, по-завъртяни думички от науката, не означава, че сме най-интелигентните хора на света, които разбират всички шеги на квантовата механика. Значи аз щом го разбирам... Щом ти го разбираш и аз, значи... Сега нашите са физици, обаче това по никакъв начин не е помогнало. И ако им пуснеш Рик и Морти, ще ти забранят да го гледат. Това не е така. Да, вероятно трябва право майка ми, тя каже, какви сте глупости. Иначе много ми кефите, нали, бяха някъде по панелите, ги бяха питали всъщност за бексторито на Рик, при което някой човек налучква отдолу по форумите и всъщност една от четирите теории какво му е бексторито за тия болните фенове, че знае, че е измислен герой. Вариант 1. Непрекъснатото му пиене не е алкохолизъм и всъщност пие някакъв екстракт, който го прави супер умен. Всъщност, че Рик е устарял Морти и се е върнал назад във времето. Не съм сигурен за това нещо. Тайно се надявам, че като устаря ще поумнея, но до тук нямаме такива признаци. Да. И че всъщност оригиналният Морти бил умрял и бил заменен от някакъв паралелен Морти. Да. А дали примерно... Рик е гей или нещо такова, не знам. Няма ли да разкрият нещо такова пикантно от техния живот? Еми сигурно да, 2020-та смисъл. Да. Защото Морти е ясно, че не е. Там имаше един момент да, с една кукла. Да, там е Джесика. С една Елиан кукла направи един газор-пазор. Аз сега се надявам все пак да му върже паралелната Джесика. Мен ме кефи, че може би това, което във форумите и по панелите, дето го пишат, това може би наистина е така, дали са референция към Back to the Future. Ами, самия факт, че първото им филмче се казвало, какво беше там, The Animated Adventure of Doc and Morty. Да, да. Doc and Marty, нещо такова беше. Да, Doc and Marty се е. Да, в смисъл, те са даже с имената на героите. Май миналата година или по-миналата година се случи датата на Марти Макфлай, когато трябваше да кацам тук. Все едно. Не кацна, между другото. Не кацна. Обаче пък продаваха за 18 000 долара кецовете му най-. Така ли? Да. Прекъсваме видеото, за да ви информираме за един огромен проблем. Скуката. Как можете да се спасите от нея, като гласувате за наградите на списание HiCom за най-добри кино, сериали и музика. Отидете на gласувай.hicom.bg и можете да спечелите 4K 55-инчов OLED телевизор от Philips. Гледайте новия сезон, то май ще има само 5 епизода за сега.
Всичко някои друго, хора просто ще са в абстиненция, да, ще се тресят, ама... Да. Нищо пък, сега пет епизода. Топ, толкова много контент в тях е направо. Все едно изглеждаш 15. Да, абсолютно. Да. Ние освен това тези 5 ще ги гледаме по 50 пъти. Аз не знам как е предено. Каквото съм правил с миналите сезони. Всички да сме фенове на Вена, така че... Аз не съм фен. Значи аз съм ценител на Rick and Morty. Не съм фен. Харесвам. Ценител. Добре, ако това видео ви е било полезно, в което искрено се съмнявам, субскрайбнете се. Нямаше абсолютно никакъв смисъл със сигурност. Както и в Rick and Morty. Така не е. Да. Ако искате лайката.